основните процеси в правителството. За да бъде атакуван той, това означава, че трябва нещо наистина да се е разместило в личния интерес, примерно на ГЕРБ и на неговия лидер. Не, че вътрешно съдебната система се преразпредели така, защото той да не се чувства силно заплашен. И от тук нататък, именно защото нещата не са колко различни от преди и сега, мисля, че това е повече игра. Посолството държи на този човек. Всички държат външни фактори на този човек. Украйна също държи на този човек. На базата на какво Борисов тръгва срещо него? Това се питаме всички, да. Мисля си, че причината е чисто популистка. Дальний прием в городе Кишиневе. Не одобряват нашето активно включване и твърда заявка на пълна, безгранична и безусловна подкрепа на всичко, което става в Украйна. По простата причина е, че българите, вие знаете, няма да кажа истина, всички проучвания показват, че спасибо, пока. Да не